Инструкция за желаещи самостоятелно да монтират омекотител за варовита вода. Монтажът включва свързване на омекотителя към водопроводната инсталация и настройване на параметрите в управляващата глава. Тук, стъпка по стъпка, ще покажем как да го направите. Преди монтажа подгответе следните инструменти: винтоверт, 2 водопроводни ключа, ножовка за резба, рулетка, нивелир, тефлонова лента. За свързването ще са необходими и меки връзки, маркуч, канализационен сифон и при нужда допълнителни фичинги. Всички налични в онлайн магазина на Павирани. В комплекта на този омекотител са включени таблетирана сол, механичен филтър с полипропиленов патрон, маркуч за отпадна вода, тестер за твърдост на водата. Подгответе място за омекотителя за вода съгласно изискванията, с достъп до електрически контакт и канализацията. Към всеки омекотител е приложена инструкция за монтаж и употреба, в която е описан целият процес на свързване, монтаж, настройки и въвеждане в експлоатация. Преди самостоятелния монтаж на омекотителя, задължително прочетете инструкцията и условията за работа на устройството, за да може то да функционира правилно. Обърнете внимание на температурата в помещението и на изискванията за работното налягане. Затваряме главния спирателен кран. След това подготвяме мястото за омекотителя и монтираме байпас. Той позволява заобикаляне на омекотителя при авария. При отворен байпас към инсталацията постъпва неомекотена вода. Когато омекотителят работи, байпасът трябва да е затворен. Препоръчваме да изградите байпас от тръби и кранове на водопровода. Ако няма достатъчно място, може да се използва байпас, предназначен за конкретната управляваща глава. Той позволява локално заобикаляне на устройството. Сега подготвяме подходящо място за механичния филтър. За целта на стената закрепваме монтажна планка. Водата трябва първо да преминава през предварителния филтър, а след това през омекотителя. Предварителният филтър обикновено е включен в комплекта. Ако се закупува отделно, обърнете внимание на качеството на изработка. Важно е също да се осигури правилно налягане на водата в инсталацията. Най-често се използва полипропиленов филтърен патрон с точност на филтрация 20 или 25 микрона. Важно е филтърът да осигурява достатъчен дебит, за да не намалява налягането и да не пречи на правилната работа на ионообменната смола. Главата на филтъра се фиксира с подходящ болт, за да може при нужда филтърът да се демонтира. Поставяме филтърния патрон и затягаме чашата с ключа от комплекта. Сега свързваме омекотителя с водопровода посредством меки връзки, като следим обозначенията на управляващата глава, вход и изход на водата. Препоръчваме използване на меки връзки, тъй като улесняват монтажа и последващото обслужване. Те позволяват преместване на устройството по време на работа. Отводът към канализацията не трябва да е на разстояние по-голямо от 6 метра или по-високо от 1 метър над управляващата глава. При монтаж на двукомпонентен омекотител за вода с отделен съд за таблетирана сол, към управляващата глава се свързва маркучът за солния разтвор. Към канализацията монтираме сифон за омекотител с 2 отвора, който се предлага в онлайн магазина на Павирани с каталожен номер 39439. Към единият ход свързваме маркуча за отпадна вода. Другият край на маркуча се свързва към управляващата глава на обозначеното място. Ако в комплекта няма такъв маркуч, може да се използва градински маркуч. Вторият ход на сифона е за маркуча от преливното коляно, монтирано в резервоара за сол. Преливното коляно предпазва от наводняване и служи като допълнителна защита при авария. Преминаваме към пускането на омекотителя за вода. Спазвайте описаните в инструкциите указания за въвеждане в експлоатация. Включваме управляващата глава и според инструкцията стартираме първата регенерация. За да избегнем хидравличен удар, отваряме бавно спирателния кран. В първия етап на регенерация, обратно промиване, водата се отвежда към канализация. По време на промиването проверете системата за течове. При регенерацията на омекотителя във водопровода постъпва твърда вода. Обикновено регенерацията се извършва през нощта, но при повечето управляващи глави този време може да се промени. След последния цикъл на регенерация в резервоара за сол трябва да има вода. Добавяме таблетирана сол. В управляващата глава задаваме текущия час. Накрая проверяваме твърдост на водата от чешмата според указанията на тестера. За този омекотител въвеждаме измерената с капков тестер твърдост на входящата вода в ppm. Преизчислете единиците за твърдост.
Един немски градус, отчетен от тестера, е равен на около 18 ppm. Задаваме остатъчната твърдост, т.е. твърдостта на водата на изхода от устройството. Това е крайната твърдост, постигната след омекотяване. Ако не използваме смесителя или той е напълно затворен, задаваме стойност 0. Ако зададем по-висока стойност за остатъчна твърдост, например 60 ppm, въвеждаме именно тази стойност. Ако искаме да настроим твърдостта чрез смесителя, използваме капковия тестер от комплекта. Завъртаме смесителя на управляващата глава с около 45 градуса, след което пускаме водата за няколко минути и измерваме отново. Повтаряме, докато постигнем желаната твърдост на водата. Настройваме текущия час и, ако желаем, часът на регенерация. По подразбиране, системата е настроена да се регенерира в 2 часа през нощта. Омекотителят е готов за работа. Както виждате, целият процес може да се извърши самостоятелно. Ако досега сте се притеснявали, вече знаете как трябва да стане. В това видео показахме монтажа на компактен омекотител за вода, използващ интелигентна управляваща глава и висококачествена йонообменна смола. За повече информация разгледайте нашите омекотители за вода в онлайн магазина на Павирани. Споделете в коментарите вашият опит. При въпроси се свържете с нас.